Ох, просто нямам търпение да го запиша това видео, толкова много време се каня, нека да започвам. И какво става, хора? Аз съм Бол Петров и в това видео ще си говорим защо брокерите са измамници. Моята история започва далечната 2015 година, където с майка ми и баща ми си търсихме апартамент на морето и аз търсих също апартаменти в ImmotBG, скролвах си. И после ходихме на огледи и си харесахме апартамент, всъщност взехме го, всичко беше наред. Но аз почнах да гледам и брокерски предавания. Тоест тази професия почна много да ми харесва. Исках един ден да стана брокер. А както знаете, за брокерството не се изисква висше образование. И първото нещо, което направих след като завърша 12-ти клас, знаете ли какво беше? Да отида на интервю за работа за брокер. Отидох на интервю за работа. Разбира се, няма да споменавам фирмата, в която съм бил или моя работодател, защото според мен не е коректно и няма нужда да споменаваме имена. Ако някой се интересува, мога да му отговоря на лично съобщение по този въпрос. Та да се върнем на темата. Даже отидох на интервю за работа между двете матури. Между матурата по български и между избираемата матура, която беше по немски език. И отивам аз тогава на интервю за работа. Мина доста добре, беше доста дълго, между другото, около 1.5 часа беше интервюто. Направиха ми добро впечатление, така първо впечатление беше доста добро. Офиса беше доста чистичък, доста приятен офис, ако трябва да бъда честен. И аз бях много ексайтен вече за моя брокерски път. И от 3 юни аз бях на обучение една седмица. Обучението, между другото, също мина доста добре. Имахме доста готина обучаваща. Много ми харесваше нейния начин на преподаване. Беше търпелива, беше добра. Поне на мен лично ми харесваше. Обучаващата беше най-якото нещо в тази брокерска агенция. Просто беше много готин човек и много ме кефеше. Но след това почнаха да идват проблемите. Още на първия ден се сблъсках с хора, които са доста неадекватни, които не знаят какво искат, които просто те използват, за да видят различни обекти и отиват при някой друг брокер. Но това няма значение, това си е мой личен проблем, че не съм успял да ги задържа при мене. По-големият проблем на брокерството е, че трябва да се лъже. Мен това ми беше най-големият проблем, защото аз не мога да лъжа. Аз съм човек, който обича да си казва истината, който обича да казва в прав текст какво се случва, а не да заблуждавам и да мажа. Първия пример, с който ще ви дам за това, че брокерите лъжат, е, че в сайтовете на брокерските агенции стоят имоти, които са много хубави, обаче вече са отдадени под наем. Аз лично съм бил отдел под наем. Тези хубавите имоти, те вече са отдадени под наем, обаче стоят все още в сайта, за да може да привлекат окото и някой наемател, който иска да си наеме апартамента, да ви звънне, нали? И ти когато му... Той когато ти звънне и ти му кажеш, че апартамента е отдаден, той ще загуби интерес. Обаче, в нашата агенция ни караха да звъннеме, като ни звънне човека, да му кажеме, че имаме апартамента, обаче с него, въпреки че е хубав, върват много проблеми. Примерно, хазяина е над тебе и ще ти досажда, или че апартамента се продава в същия момент и трябва да сключите договор, в който ти трябва да отключваш вратата на всяка седмица по два пъти. И това ти е по договор, за да могат хора, които искат да го купат евентуално апартамента, да могат да го гледат. Някакви неща, които няма да се струват готини, които ще ти пречат на нормалния живот. Трябваше да лъжеме хората, че ще ти се случат, ако наемеш този апартамент, за да може да откажеме човека от апартамента и, както по брокерски сказа, да го засилиме към друг апартамент. Тук идва следващата измислица, в която ние виждаме апартамента, който той искал да наеме, който вече е нет, и почваме да му представяме подобен апартамент с подобни характеристики, без да имаме всъщност нещо предвид. И това се случва само и само, за да може да излезнем с дадения човек на среща.
Нашата идея е да излезнем на огледи с дадения човек, за да може, въпреки че не сме му намерили най-подходящото, да му намерим най-подходящото и ако не е най-подходящо, да го манипулираме така, че да го накараме да е най-подходящото за него. По-успешните брокери доста добре се справят с това. Аз наистина видях в агенцията, в която работех, много добри брокери, смисъл, които по много-много добър начин въртяха нещата. Значи, брокера е човек на думата. В смисъл, той е човек, който адски добре може да комуникира с хората, адски добре си борави с думите, които излизат от устата му и интонацията му също така е адски на ниво. В смисъл, най-добрата интонация, която съм виждал, беше от един брокер в нашата агенция. Наистина, шапка му свалям, адски увлекателно говореше. В смисъл, мога да го слушам цял ден как разказва дадена история. И просто говорят много увлекателно и това те кара да му вярваш, да му вярваш, да му вярваш, да го слушаш. И на подсъзнателно ниво някакси ти накрая склоняш си, взимаш апартамента, който дори да не ти харесва толкова много, дори да ти е над бюджета дори, си склонен да го вземе, защото просто са те изманипулирали. Друго нещо, за което трябваше да лъжи, но не наемателите, а собствениците на апартаментите, които искаме да наемат нашите наематели. Това е примерно за домашни любимци. Ние на собствениците не казваме от самото начало, че нашите наематели имат домашни любимци. Първо трябва да обработиме психиката на един собственик и лека по лека да му вкараме идеята за това, че един домашен любимец може да живее в неговата собственост. Тъй, че това бяха двете лъжи, за които главно се сещам. Едната към наемателя, другата към собственика. Също така, в други агенции, не в моята, съм чувал, че имало още по-сериозни лъжи. Например, седи апартамент, който се намира в Бургас, а пък и се отдава... Апартамент намира се в Бургас, построен е в Бургас, пък го отдават в София само за да привличат внимание. Или в други агенции също съм чувал така, че не предупреждават за това, че на собственика ще му бъдат доведени хора от ромски произход или хора с чуждестранен произход, примерно руснаци. Руснаците също не са предпочитани хора в тази индустрия. В смисъл, не е приятно да са ти чуждестранни хора. Най-добре е да са българи, защото все пак с българи най-добре можеш да се разбираш. Също така, брокерските агенции, дами и господа, търсят 50% комисионна от собственика на самия имот. И доста собственици не искат да плащат тази комисионна и аз напълно ги разбирам защо не искат да я плащат. Това си е техният имот. Те си го пуснали сами под наем, а ние просто им звъниме на тях, т.е. ние ги търсиме тях, не те нас. Затова тези 50%, които се търсят от брокера към собственика, са малко 50-50 са, дали ще ти се дадат или не. Така че за брокерството и моя скромен опит от 3 дни, мога да говоря още много, защото някакси това всеки ден като цяло, както се е случило това, случило се предишно преди 2 месеца, размишлявам върху това и си казвам колко е трудно всъщност да, като станеш на 18 или да почнеш работа, казвам си колко е трудно да изкарваш пари. И мога да ви кажа, аз там изкарах точно 0 лева. Между другото, сам трябваше да си плащам горивото, с което карах моите наематели на огледите на апартаментите. В смисъл, примерно, имах една учителка, няма значение в кое училище преподаваше, взимах я, водих я, завел съм я на 6 огледа. Първия оглед, който я заведох, най-много й хареса, въпреки че схемата, по която ни учиха, не трябваше първия оглед най-много да й хареса, но тя най-много хареса първия апартамент, така се получиха просто нещата при нея.
Не вярвах, че ще стане така, но така стана. Първият апартамент ти хареса най-много. И тя искаше обаче да види още и още и още апартаменти. И накрая, като реши, че шестия апартамент също не й харесва и другите четири преди това не са й харесали, реши, че ще вземе първия, който вече беше наето семейство от Бургас. И аз просто бях с вързани ръце. Разбирате ме, бях с вързани ръце, нямаше какво да направя, ядосах садски много и напуснах. Също така, искам да кажа, че аз се чувствах леко експлоатиран като брокер, защото по 6-7 часа звъняхме на наематели и наемодатели, правихме някакви работи, които не ни дават пряко на нас пари, а могат да дадат пари и да спечели някой друг от нашата агенция, някой друг брокер може да спечели от това, което ние сме извършили. Но бях два пъти на косъм от сделка, което не е толкова зле, между другото. Аз съм много доволен от това, че реших да видя какво е брокерството. Все пак ми беше мечта като малък да видя какво е, видях какво е. И вас също ви съветвам да пробвате всичко, което искате да пробвате. Така е, просто от... с опит стават работите. Аз също така научих много работи от там. По-добре мога да говоря с хора от тогава. Там наистина, както ви казах и преди малко, учат ви как да говорите с хора, учат ви как да манипулирате, учат ви как да лъжете като цяло. Ако трябва да бъда честен, за мен това е чиста лъжа. Но ме научиха как по-добре да говоря и да общувам с хора. Така че опита си е опит. Колкото повече неща сте работили, колкото повече неща сте видели във вашия живот, толкова по-добре за самите вас. Надявам се, хора, това видео да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за мой YouTube канал и ще се видим в следващото видео. И напишете на какви теми искате да гледате още такива видеа, в които седа пред камерата и говоря за моя личен опит. Чао!